Здравейте, приятели! Ние от Photopis.bg изработваме стикери. Предлагаме такива отпечатани на самозалепваща хартия, икономичен вариант, както и на PVC фолио в различна форма, правоъгълна, кръгла, както и в нестандартни такива форми. Предлагаме стикери, които са защитени с ламинат за външна употреба, който предпазва стикера от надраскване. Стикерите могат да са върху гланцово фолио или върху матирано. Предлагаме и по-интересни варианти, като печат върху златно фолио, както и съвсем наскоро един вариант доста интересен, холограмно фолио, което променя цвета си под различен ъгъл на светлината. Rainbow фолио. За капак бих искал да ви покажа един стикер, който е още по-интересен. Стикер, който от едната страна е с едно изображение, а от обратната страна е със съвсем различно изображение от към лепящата страна. Използва се за залепяне върху бутилка, така че от двете страни на бутилката да се виждат различни изображения. Ако имате нужда от стикери, посетете сайта Photopis.bg.